Футболен клуб Кюстендил ще се опита да се противопостави и да изненада лидерът Марек в регионалното дерби на стадион Бончук. Двубоят от Югозападната трета лига противопоставя първите два отбора в класирането и се очаква с голям интерес от феновете на двата отбора. Това е едно от най-старите дербита за нашия регион. Кюстендил срещу Дупница. Сега в момента отборът е на първо и второ място, което има допълнителен заряд в матча. Надявам се да зарадваме публиката, която ще дойде да наблюдава среща, пък оттам натам каквото Сабия покаже. Наставникът на кюстендилци Мартин Йорданов увери, че неговите футболисти ще покажат най-доброто в утрешния двубой и ще се опитат да изненадат домакините. За нас матч е като всеки друг, да, дерби е, но за нас не е на всяка цена. Докато напрежението изцяло е при тях, те нямат право да губят, техният бюджет е много по-голям, те имат цел влизане в Б-група на всяка цена. При нас нещата не стоят точно така. Нашата цел е да обиграваме млади момчета, да вкараме в отбора, да играем хубав футбол, което го правим. Мисля, че вратара ни е Александър Михайлов, може би най-добрия в групата. 2003 година. Марио Евтимов за мен най-добрият нападател в групата. 2002. Слав Любомиров, Митко Дързийски вече са основни футболисти. 2004. Старша възраст. Значи ние нашата цел се изпълняваме. Пък ако биеме до края, добре дошло. Конкретно целта пред вашия отбор за този матч? Ами точно това ти казах. Да играем привлекателен футбол. Ако победиме, окей. Ако не успееме, футбол е. Няма да правим драми. Очаквате ли някакво притеснение в футболистите предвид факта, че не са играли в такива дербита? Ами може, но така се израства. С такива матчове те трябва да растат само. От един такъв матч може само да печелиш. Да се обиграват, да трупат самочувствие. Мисля, че сме доста подготвени. Ще стане хубав матч, това мога да кажа. Кадровите проблеми в съставът на кюстендилци са свързани с наказанието на опорният полузащитник Иван Марчев, който пропуска двубоя заради натрупани 5 жълти картона. Капитанът Адриан Бачовски също е под въпрос за матча, а в групата се завръща Николай Орозов, след като изтърпя наказание за една среща. Адриан Бачовски от последния матч има проблеми с глезена, но мисля, че ще е на линия за матча. Дори да не имаме дълбочина в състава, може да реагираме. Няма проблем. Какво ще кажете на любителите на футбола преди този двубой? Ами да заповядат, които могат на стадиона, които не да гледат по вашата телевизия матча, заслужава си, ще бъде интересно. Мисля, че матчът ще бъде на ниво втора лига. Сигурен съм, не да го мисля, но дано всичко ми е нормално. Разликата между двата отбора е 6 точки. Двубоят утре на стадион Бончук е с начало 17 часа.